Въпрос към главен комисар Николай Николов. Сега или после, добро утро и добре дошли, ако се увеличи многократно броя на заболелите и се въведат такива мерки, има ли ресурс, капацитет да бъдат обслужвани хората по домовете им за най-важното? Честита пролет! Благодарим ви и на вас. Вчера обсъждахме този въпрос. Как да мобилизираме целия ресурс, така че нещата да минат гладко. Когато обаче говорим за карантина на град като София, нека да бъдем внимателни, а разумно да се преценят плюсовете и минусите. Трябва да имаме предвид, че това е на практика икономиката на България и не би трябвало бързо да вземем подобни решения. Но аз искам да поздравя всички лекари, всички хора, които са на първа линия и да благодаря от мое име, от името на моите колеги, това, което правят. От доста време сме непрекъснато с генерал Мутафчийски и виждам какво коста на него и на неговите колеги. Поради което и на нас беше поставена задача да направим всичко възможно, да осигурим лични предпазни средства точно на тези лекари. Ще стигнем до там, да изчистим другия въпрос. Най-много въпроси към вас за това имаше до сега. Обаче, наистина, обяснете ни в една такава ситуация при битката с коронавирус, кои са конкретно задачите на службата ви, които бихте изпълнявали при по-сериозна ситуация особено? Те са преди всичко свързани с логистиката. Няма да мога да ги изборя, защото палитрата е огромна. Най-напред подкрепа на социалния патронаж. Вече правим това нещо. В много от градовете, населените места участваме по дезинфекция на пътното платно, спирки. В още линии задачата е много тясно свързана с задачите на местната власт, кмет. Ако това, което стана в Банско, трябва да се предложи в София, и то е със сигурност много по-сложно, страшно по-сложно. Да, така. Има ли ресурс да го изпълните, защото това означава да се носят и продукти на самотни хора? Има неща, които няма да се сетят. Изключително тежка организация и то може да кажем, че аз не съм участвал във война, ама като че ли така. Понеже в Китай видяхме как са ограничили изведнъж ще изсипват, но те имат ресурс. Идват 10 000 лекари от един район в друг, никой не излиза, мерят им температурата, звънят им по вратите, подписват се, не излизат от вкъщи, подава се храна, заключва се. Да. Такова нещо тук няма как да стане. Не, напротив, може неща да направим. Така или иначе всичко е свързано с нашата самодисциплина. Когато успеем да направим така, че да опазим нас си, разбира се, че ще ограничим този вирус, тази зараза от вируса. Ако се наложи, ще направим така организация. Имате ресурс. Това не е по силата на една служба, на полиция, на пожарна. Тук ще се включат всякакви доброволчески организации. Впрочем, като казах доброволчески организации, нека да им благодаря на тях, защото са изключително активни. От вчера съм провел някакво разговор с такива организации. Те вече организират доставка, даряват такива предпазни средства. Но на тях ще се разчита. Знаете, че ние имаме около 3000 доброволци, които са подготвени за такава работа. Сега вие трябва да внесете и всеки ден слушаме бройки, поръчени са и отвън и на наши предприятия. Маски, предпазни костюми. Те трябва най-първо да отидат при лекарите. Въпросът ми е, има ли сега затруднения с това, че са затворени границите, което да забави още нещата? И въобще направена ли е такава организация, че в един момент, не знам кога може да настъпи, той вие ще кажете, да няма никакъв проблем с тези консумативи? Аз съм оптимист и моята работа е точно с това свързана организация, реакции при такива тежки ситуации. Съвсем скоро, вероятно, ще кажа това нещо. Скоро, нека да не казвам след 2-3 или след 5 дни. По отношение на границите, това е един много сериозен проблем и добре, че нашите дипломати зад граница са изключително активни и успяваме към момента, може в последния момент, но да излети самолета, както беше в Индия. Чакаме го скоро да дойде натоварен с предпазни маски, ръкавици и други предпазни средства. Там борбата е сериозна. Минута за минута, час за час мобилизация, за да можем да доставим стоките. Добре е обаче, че тази тежка ситуация в България провокира нашето производство, нашите фирми да възобновят, да реорганизират дейността си. И в момента има процес, в който ще обърнем нещата, на пазара ще излязат достатъчно предпазни средства. Говоря за хирургическите маски. Ще стане, стига да има воля, ще стане. Сега на нас ни костваше почти една седмица
непрекъснати контакти, обикаляне в страната, за да мобилизираме за тези наши сили. Говорим. Говорим за маски, за костюмите само след една минута mm-hmm. ще ви кажа. За маските говоря. Mm-hmm. Голяма част от фирмите отначало бяха останали с впечатлението, че имайки някакъв плат, произведат ли го и държавата е готова за това нещо да дава по 2 лева. Не това беше голямата идея. Идеята е да осигурим маски за хората на първа линия, но и да осигурим на пазар. Днеска ще разпределим 230 000 такива маски, преди всичко за стоматология, джипита и други. Това не са заеднократно, нали? Това са заеднократно. За тези са високата степен на защита, те са малко по-специални маски, те са предназначени само за лекарите. Днес мисля, че няколко хиляди ще разпределим пак за лекарите. Личните предпазни средства за многократна употреба, дрехите. Там е голяма ни пробив, нека да го наречем. Днес най-вероятно около 1000 комплекта ще разпределим. Родни фирми успяха да произведат по най-високите стандарти такива дрехи. Впрочем, в 11 часа ще бъда в Калофер, там ще посетя една фирма, вероятно премиера ще бъде, която успя да организира такова производство и на ден ще произвежда по 200. Тоест съвсем близо до 3-4 до 5 дни максимум, ние ще имаме няколко хиляди комплекта произведени. Понеже казахте, ще защитим да. Лекарите. Подпомагате социалния патронаж. Може ли да се окаже, мислех си от тия дни, че има места извън големите населени места, където магазина затваря и хората не могат да си набавят продукти. Където трябва да се включвате. Всичко може да бъде организирано. В последно време се коментира за държавния резерв. Сега аз ще бъда малко обран, без да коментирам бройки и така нататък. Възможностите на държавния резерв се използват по време на война, да го наречем. Там има страшно много неща. И се признава, че ситуацията е даже... Включително, ако е необходимо, и полеви болници можем да направим. Я да поговорим за това. Няма ли държавния резерв тези маски? Аз казах, нека да бъда малко обран, да не говоря с полевите числа, болници навсякъде виждаме, че се подготвят някои даже и по-рано, преди да дойде пика. Видяхме пример с Виена, например. Може ли да се подготви полева болница или няма нужда, защото бързо би могла да посрещне... Това, което видяхте в Китай, е настроение на болница за 2-10 дни, е точно това, което трябва да се направи при такива ситуации. От вчера към щаба работят експерти, математици, колегите от БАН, на които задачата е точно такава. Да могат с висока степен на точност да прогнозират утре какво ще, след 3 дни, след 5 дни. Казаха ли ви кога ако ще е пика? Това, още не. Ако това може да бъде по територия разпределено, например за София, това ще ни даде възможност да не предприемаме такива тежки мерки. Или пък да ги предприемем. Ако за някое друго населено място се очаква бум, там да е тази болница. Колко могат такива легла да се осигурят в полеви болници? Хиляди. Хиляди колко хиляди има? Десетки. Десетки хиляди могат, където говорим за не за тежките случаи, говорим за... Даже за тежки. Говорим включително за кабинети, кръвопреливане, кръвоземене, за хемодиализа. Държавата е подготвена в това отношение. Добре, в този държавен резерв нямаше ли маски и например, костюми? Аз това се чудих в началото, за да се бърза, да се вземе оттам, пък после да се попълва с доставки. Той е държавен резерв за това, за да се внимава много. Ние от него сме освободили от неприкосновените запаси няколко десетки, може би. Вчера раздавахме 40 000 предпазни костюма оттам. Това са тези костюми не за лекарите. Лекарите, те ще са бели, светло-сиви. По това се отличават, те са само за тях. Резерва, ако казвате, дайте да сме спокойни за резерва, че има всичко как да сме спокойни, като нямаше маски. Сега резерва... Не казвам, че не е световен проблем. Внимателно се управлява, да. Резерва внимателно се управлява. Вчера раздавахме 40 000 защитни облекла. До момента сме раздали неко 100 000 маски. Предстои една много голяма доставка и тя е благодарение на личните контакти на нашия премиер. Дано успеем да съберем в Китай толкова много, по 4 милиона всеки месец. Нещата смятам, че върват добре и то благодарение на усилията на нашия бизнес. Вие лично за пълна карантина, такава каквато предлагат от лекарската колегия, зали сте или
Или нямате право на мнение? Аз, напротив, имам право на мнение. Аз съм си гражданин, мога да си кажа, да си говоря спокойно. Въпросът е, че към момента, ако кажа да или пък не, е доста неразумно. Това е решение, което трябва да убедено да бъде взето. В никакъв случай хайде хоп, затваряме града. Защото чуваме авторитетни хора, които казват да, трябва. Чуваме също така авторитетни хора, които казват не, рано е. Аз ви казах, и затова питаме и останалите, Колегите от БАН, са натоварени с точна прогноза. Те ще бъдат много актуални в това отношение. Да, защото, и вашия екшън план, и разпределили ли сте се, т.е. направили ли сте промени къде си подреждате хората по градове? Да, включително и това на колко смени ще работят хората, колко души ще бъдат постоянно в пожарните служби, а другите... Мисля, къде ви се вижда най-необходима вашата намеса в момента? Разбира се, имаме такива планове. Тези планове са към кметовете на общини. Да. Те са. Много благодарим. И аз желая един хубав ден. Хубав ден и на вас. Да ви е лека работата и успешна. Мерси и сили да имате и кураж. Благодарим ви. Продължаваме.